се пусни, кажи атентат прати и ние пазим полицията въобще. И ние като дойдеш, не мисли и танцуваме там. В Шадаравана обаче. Напиши, чули? A few moments later. Слизате от фонтана, си маските изчезвате. Как е там? Ето човек е списал там. Ме от човека, който... Сваляй маската. Стали. Да, маската, не се принуден. Маските и жилетка. Там жилетка ли? Не говори на тебе. Абе, с жилетка да стоя, айде. Че там е кръвната проба от човека. Ко? Не, стоп. Развалих 5 съгласни. Задължен сте, защото който е жилетка. За 5 път ви казват, че като бъдете жилетка, мога да бъде претърсен. На Батман жената да иде, майте. Белезници е лудяр. Остава шупар. Какво искаш, копър? Абе, не разбие, ще ти шупа, а? Я кажеш нещо? Копър. Е, шупар, ще ти махнам чумата. Бе, от тук джибиш. Дърт, педерас. Ко каза? Ко каза? На репресия, малник. Заради трябва да те бие, бе, седи, бе! Чечен в дому връгна канчето, бе! Сега ще го обръсна то с кола ми е тук тъй. Що ме биш, бе, шупар? Ко бе? Искаш да те обръсна са. Че един път... Абе, брат, един път ме нахте и ми конфискувахте. Не ми пукато, това не е нещо, което не трябва. Не си бил с белезници, с което направим. Аз свали маската, бе. Не искам. Те сма бият. Имам коклюш. Не пука, какво имаш? Те сма бият, заключете ги. Спивам, пичове. Не успиваш. Къде сте да този? Какво ти има, момче? Тех дел. А може ли това? Какво става, джибак? Какво? Нищо е. Така. Кажи. Може ли така да правиш? Да ме пукаш. Направо е така те викам. Така. Бей от тук, джибак. Ай, Чимшир. Ти Копенхаген ли си? Аз съм Бруш Ли. Отима, момче. Абе ти си него изди, бе. Призобил си зитринце. Иде. Ай, джибиш, чао. Що му караме, мамо? Бабък.
А тук е джибак, кога биеш? Съживище. Хайде! Мама ти долу откача. Ще... Едър, так? Мине път да ме биеш. А тук коклюш. То ми едреш ти колата. Мама ти долу на откачена. Ела, ела. Абе, дър... Това е прогнозата за времето, е. Не знам. Да ти отхръм. Ела, тук е копанари. Айде! Бе, Чимшир. Копанарен ли си ти? Бе, Чимшир. Ко говориш, бе, брат? Чимшир. Ела, слезни, давай. Чаран, Тремос. Слезни. Айде, слезни. Чакай, че майка ти звъни, бе, брат. Ало? Ти на майка ти много поздрави. Ела едно в едно е там, И то го отворя. Пенсио, дай ти бръкнат космите от главата, лудя. Оп! Брекни стоп, оп! Оп! Аре, бе, тио! Аре! Аре, ела, като си то го отворя, бе, Аре, мама бе! ти дона откачена. Аре, бе! Аре, бе, дъртио! Аре, бе, изнервен! Сега ще вижте. Аре, бе, изнервен! Аре, бе, дърт! Кога ми се правиш с това? Кога, бе? Оно бе! Айде, бе! Ела. Ела, дъртио! Айде! Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Altro che ragazzino che per benino sapeva monte
2 days later. Ти що блъскаш мама ти до... Абе, тапак! То слабо, майка. Айде! Мама, бе, това. Спри, охо, ядеш коламбо. Брат. Много я коламбо. Брат, много я коламбо, имаш чест. Мама, видо. Айде, качай се, јас. Аре, го пак. Ето, касо. Вземи другата, бързо, вземи я. Айде. Педро. Виж, коства, така ли? Абе, как така умря, бе? Педро. Чакай малко. Опа. Бъда, карай. Не, да го постави заобщо. Върни се. Ама няма, той е станал вече. Не е до кола, ти че още? Бързо и го сни. Брат, стана ми лошо, извинял се много. Така ли се кара, брат? Така ли се кара, ти питам? Брат, може да караш колко добре. От кръчното караш, виждаш? Дай ги на срещното караш. Брат, така не се кара, разбираш ли? И не се кара по средата на улицата. Да, брат, в смисъл ти ходиш и караш едновременно, брат, не знам как го правиш. Колите не са предназначени за пешеходните пътеки, брат. Ние караме, тук ти пресичаш на червено. Ама, брат, ти пресичаш на червено, бе, брат. Червено е. Ти казвам, не се кара на пешеходни пътеки. Аз ходя, не карам. Ама, виж са, той червено. Брат, ето ти го колата, бе. Брат, няма мотор, колата чакай. Еде. Иди при него. Какво става, брат? Абе, брат, какво искате? Чета. Те ще ма фанат за дедови. Да, защото е Там на едно пригода. Ай сега видим как ще гърмите тук, мало видимо. Мръдни. Блъсти. Гледай са. Дай се. Ама не бе, питам откъде сте я пуснали, аз искам. Откъде цялото патле? Ето го креатива, бе. Те сдойдоха, не бе. Оп. Давай, ще прази го. Ти умря ли? Мале. Да. Нищо направи те, че да се върне за живенчик. Мамка му! Чакай, идвам, сега гледай какво става. Дай го също, Ай, чао. Чакай сега гледаш. Го не ищам чопара. Илай малко. Тихо малко. Чопят. Добре, аз. Липкай си, бе. Не бе, не. Майко.
Бела. Чакайте, аз стоям на болница. Елате на улица, на болница. Аз съм на болница, бе. Къде са тези шиниците, ето колата, ето я. Айде, окей. Чакайте ме, бе. Чакайте го, малко Че пусках записах. Ама не, това е само това, Да, бе, пак е да беше празен. Връщаме се. Виж го, Ванко, къде си. Дай. Полирай там, полирай. И на земята. Сега направи една локва. Айде, мама ви синя копанарска да еба, гори. Мама е долна кола да еба. Айде, копър, тук станахме голстрайдър, бе. Мама ви долна копър. Ебат се. Айде, майка ви долна да еба. Давай. Ето, чопър. Не втягва, той не втягва. Първо ще дойде и ще го питам, искаш ли интеракшн? Ето го. Охо, то херне се, не, сега ще вижте. Давай, Опа, айде, яй. Опа, брат. Давай през колата. може излезе. Анте. Айде. А, това не е то с цинте, бе. Салто мортале. Моля? Какво ми каза? Какво каза то? Давай, салто мортале ще му. Една тъпли, сега ще вижте колко попя, деле. Какво ще правиш? Айде. Умре ви го паци. Да. Давайте на бента, окей. Брате, так починеш. Кой бе? Ти ли се? Баннаха ме. Баннаха ме. Pedro,